Баба. Цяла зима работи, не се преде и усупва, бяла и червена прежда, но сега отида да си почине, а ние с Пенда обещахме да довършим мартениците. Мога ли да остана? И да ви помогна. Добре, остани, ние повихме нашите горски приятели животни, а баба нека да си почива, че да спъде чакал.
Карина, да ни излича. Хайде, Карина. Да създрави румени къслета. Радост и къслета има, лети цялата година. Защо сте толкова ядосни всички? Чакаме баба Марта! Утре, щом зората се покаже, баба Марта ще ви засичи с мартенички. Ще видим, ако отново ти я знави, пак се върнат пряка я изнеско, баба Марта няма да дойде и Златка няма да може да навее кукичета и да си отиде в селото. Хайде да повикаме Слънчо, рано му огрее къщата. Баба Марта да тръгне през гората, вето и щастлива. Покажите. Ще Петро Фанче. Аз огрявам вече мята, се разсъвнат пак цветята. Облаци ще прогоня с лъчите, ще ги стопя. Ще дойде пролета тук в нашата гора. Andrea, прекрасно. И долу навън някак засвири той сега и в музика унесен послави хората.
Виктор не помага. Борис. Всички. Нека ти
Да. Надявам се, че в това време вие сте забравили тревогите и сте се порадвали на изпълнението на тези малки артисти. Давам думата на госпожа Генанова, нашата уважавана директорка. Първо искам едни мощни аплодисменти за малките деца. Доктор Кучо. Надяваме се студената зима да отминава и под топлите грижи на този зараждащ се колектив на госпожа Стоянова, госпожа Костадинова, не на последно място на госпожа Симеонова, искам да благодаря, да пожелая крепко здраве, а на двете колежки от втора група да бъдат като марковицата. Свързани